Добър вечер, уважаеми зрители! Още малко и ще влезем в предизборната кампания и аз няма да мога да говоря по политически теми, защото няма да се засягат лица, събития и партии, които ще ни облъчват и ще ни зоват, за да вземем техния вот. Но това ще се случи съвсем скоро. Малко преди това обаче, мен ме вълнува един много пряко свързан с темата на нашето предаване и въобще с публиката, с която ние занимаваме по въпроси, нашествието на ислямизма в българската политика. Ще си кажете, откъде пък накъде сега и този проблем. Много е съществен. Поради една простичка причина. Нещо се случи на тези избори. Кандидат по листите на различните партии започнаха да се пълнят с странни хора. Но и започнаха да идват странни послания отвън, извън България, извън българската политика. Ето тук е основното зачатие на нещо уродливо. Защото няма да скрия, че голямото учудване на експлоатацията на дясни политици в доктрината на ДОСТ се оказа големия скандал на тези избори. И аз ще помоля от апаратната да покажат една картинка, която да илюстрира що за скандал става дума. Колеги, моля първата картинка. Ето на, виждате, че заподозрените от ДОСТ зоват от към Република Турция една неправителствена организация за изследване на гласите на балканските турци в доктрината на ДОСТ като политическо основание да бъде отвоюването на мюсюлманско малцинство. Благодаря ви, колеги. Това нещо се случва именно с мимикрията на дясната политика. И точно тук съм избрал един много съществен събеседник. Не мога да кажа, че е експерт по дясното, но един човек, който е преминал през убежденията си, за да стигне до сегашната ситуация, да коментираме тази тема, да се вълнуваме защо ислямизацията, добър вечер, казвам на Детелина Симеонова, общественик и юрист, адвокат, който обаче също като мен си зададе тези въпроси в навечерието на изборите. И така, Детелина, хващам направо бика за рогата, поради простата причина, че Фейсбук кипи, българското общество се тресе. Откъде на къде авторът на птичките, канарчетата и бореца срещу комунизма изведнъж олицетворява дясната политика на ДОСТ и се сложи като фасада на една екстремистка диктаторска партия, на която буквално и се нарежда от танкара какво да бъде и да се форматира в скромното българско политическо пространство? Значи първо трябва да отговорим на въпроса има ли дясно. Ами айде оттам. Да почнем оттам. Има ли или имало ли дясно в България? И защо би трябвало да има такова? Не, то трябва да го има, защото ние сме избрали пътя на пазарна икономика, пътя на членове на Европейския съюз и ред други неща и сме се борили против комунизма. Включително и канарчето, за което говорите. Канарче в кавички, разбира се. Моята теза е, че в България няма дясно и никой не е имало дясно. В неговото пълно проявление. Тоест, това, което трябва да... Какво е дясното, в крайна сметка, господин Панков? Десните партии са партии, които са подкрепени от определен капитал, който да стои за тях. Те изразяват интересите на определен капитал. Те са и, нали, аз съм консерватор по убеждение, това е вече съвсем друга тема. В България се правят от социолози, политолози и ред други, нали, хора по студията, опити, всяка българска партия да бъде олицетворена с нейния аналог в западната политика. Ние не можем да направим... Те не съвпадат. Политиките на българските партии не са едно към едно към, примерно, християн-демократите в Западна Европа или консерваторите. Такова чисто изражение нямаме. За да имаме дясно пространство и за да имаме, въобще да говорим за това, на първо място трябва да имаме частна собственост. Дясното е изразител на определена група хора, които разполагат с някаква собственост. Дали това ще е дребен или среден бизнес, но не олигархични кръгове. Ние не говорим за олигархични кръгове.
Той е собственост, която е независима сама по себе си и се развива. Чието нужди и убеждения изразяват. И с това реализират определени обществени потребности, които пък рефлектират върху икономиката, а тя върху самия обществен живот. Нещата са в взаимна връзка. Те са много елементарни. В България 90-та година, в края на 89-та година, имаме около 3% частна собственост. По данни на Института за световно стопанство. За разлика от България, в Чехия, в Унгария, в Полша, тези другите държави от източния блок, ние имаме между 35 до 48, близо 50% частна собственост. Какво значи това? Че там ти вече имаш, там можеш да имаш дясно. Защото си цялата тази частна собственост от 35%, тя е дясното в държавата, примерно Полша. Мисля, че там беше по-висок процент, но аз давам пример. А зората на демокрацията тогава... обаче, нали, Луканов ни наложи план на правната? Да, сега ще кажа това. Да, ще го кажа това. Да докато създаде дясното. Около 3%, това е смешно просто. Тоест няма кой да създаде дясно, което със своите капитали, каквито и да са те, макар и не големи, да застане и да прави дясна политика, която да се противопоставя на раздържавяването на останалата собственост и на създаването на олигархични кръгове. Това е разликата в България. Каква е тази дясна партия, 90-та година? 91-та, вие знаете, че СДС, най-голямата дясна формация, тогава тръгна с... Тя беше сдружение, тя не беше политическа партия, там бяха отеко гласно стръгнаха и така нататък. Кои капитали стояха? Кой имаше капиталите в България? Много пъти казват, ама приватизацията не трябваше да бъде по този начин. Дори да предположим хипотезата на приватизиране на държавата в 91-та година, когато трябваше да започне, ами кой щеше да купи от българите? Нещо в България. Ние отново щяхме да бъдем в схемата на мултинационалните компании, които щяха да изкупят всичко българско. Сега, отделно от това, комунистическите правителства, според мен, тласнаха страната в този сценарий да няма дясно. И всичкото имущество, което държавата притежава, да се разпредели между определени кланови фамилии и така нататък, което се и случи. Да. И между мутренски групировки, които и до ден днешен си владеят. Тя пък там нищо не е продължило да съществува. Защо това е така? Защото 87-ма година БНБ започва и стартира регламент за създаване на частни банки. Още 1987. Можете ли да си го представите? 89-та когато е този мислихме, регламент. Че социализма и Тодор Живков са вечни. Да. Значи, тогава за мен още нещата са назрявали с свалянето на Тодор Живков или имало нещо. Аз не мога само да гадая. Той тръгна по капиталистическия път. Да, тръгва се на някъде, но тези банки, които се създават, работят с заемни средства. Те са работили с заемни средства. Така че в края на 90-та година, мисля, че беше след оставката на Луканов и правителство вече на Беров, ние имаме около 70 частни и полудържавни банки. Кой мислите, че ги е приватизирал и кой ги е създал? И кой наруи кредитните милионери? Да, и 6 години, да. Те наруиха кредитните милионери и 96-та година ние имахме срив на банковата система, прибраха и парите на хората. Това е. Така че дясно в България няма. То няма как да стане това. Но този феномен, който ми се ще да изследваме, за да можем да охарактеризираме случващото се наистина като стряскащо, тъй като едва ли не ни го пробутват като сурогат, като някаква действителност, която ние трябва да преглътнем дори да ни горчи. От какъв зор комбинацията между една измислена партия, която доскоро оглавяваше Корман Исмаилов, сега някакъв Орхан, и партията на Местан, изведнъж започват да олицетворяват евроатлантическите ценности, изведнъж започват да олицетворяват борбата срещу хибридната война с Русия, започват да олицетворяват европейските ценности, започват да олицетворяват и дясното. Тоест, до такава степен ни се налага един образ на, бих казал, на абсурда, че се питам в коя държава сме. Не виждаме ли какво се случва в съседна Турция? Референдум април месец, непосредствено след нашите избори, които ще направят Ердоган повсеместен господар. Той ще може да разпуска Народното събрание, да го свиква с декрети, ще може да управлява с декрети. Той се е заложил като човек, който ще въведе смъртното наказание.
И в един прекрасен момент, какво се случва? В България такава партия, която е под влиянието изцяло с капитали, с структури, с същност, намира основание в онова консервативно дясно, което вие според вас не се е и развил. Как да си обясним този феномен? Не, то не е консервативно дясно. Сега всички се знаете борят. Знаете ли, Милена Фучеджиева, понеже говорим за Константин Мишев, аз ще го кажа в ефир, Евгений Михайлов, режисьора Танковите, идват и Георги Боздоганов. Да. Мисля, че Георги Боздоганов, ще направя една скоба, беше съветник на Филип Димитров, дали не беше по националната сигурност, което е абсолютно необяснимо за мен, защото той... Но Константин Мишев всички го помним покрай създаването на Македония. И това беше правителство, което огласи тайната агентура на България. Абсолютно престъпление. Тоест липса на всякаква държавническа визия по въпроса. В съчетание с ония списък на Ахмед Доган, да припомним на даже ако си спомнят хората, които ни гледат тогава, когато се оповести този списък, беше на посещение главния секретаря на щатите тук. Не се спомням кой беше тогава секретар. Нямам спомен, който шеговито беше запитал, ма вие не се шегувате, нали? Вие шегувате ли се? Нали, нашия премьер тогава каза Филип, сега ще оповестим, той казва, ви се шегувате? Не се шегувам, така много зле. Това дясно, пак казвам, то не е дясно, но няма случайни неща. Милена Фучеджиева беше написала, беше го нарекла Евгений Михайлов, Евгений Михайлович. Според мен е трябвало Евгений Михайлов да го нарече вече. С... Защото, знаете ли, в тези действия, които ние наблюдаваме, сега те са много горчиви за хората, включително и за мен, лъсва цялото задкулисие. То го е имало до сега. Но не е било толкова явно демонстрирано. И каква е разликата, чета постовете, че те отивали там, за да се противопоставят на хибридната война с Русия, на Русия, води, да, която водиме. Въпросът ми към тях, ако мога да ги попитаме, каква е разликата между един комунистически режим и режима на Ердоган? И двата вида режими са тоталитарни режими. И не носят тоест, нищо демократично в себе си. Те не носят в себе си нищо демократично. Така че това е най-малкото, което можеш да посочиш като извинение за подобно действие. И тук вече въпросът излиза, ако това бяха наистина десни хора, десно мислещи хора, тяхната основна и първа приоритетна мисъл трябваше да бъдат националните интереси. Защита на националния интерес на тази държава. Защото защитавайки националния интерес, ти защитаваш, това е най-висшото, което всеки един политик, който и да е той, трябва да преценява. След това следва всичко друго. Той кореспондира с икономиката. Дясно мислиш, че са олицетворение на защита на и икономическите интереси на нацията и развитието на тая економика. Така че за мен това не са десни хора. Те не могат да бъдат по никакъв начин десни. Аз имам едно виждане по въпроса. Най-голямата политическа формация, СДС, на времето излезе и всички бяхме увлечени от това, с призива, и тук ще мина на евроатлантическите ценности, за които ви подсказахте, да влезем в НАТО и да бъдем, т.е. да бъдем да част от атлантическия блок. И да потърсим някаква закрила в Европейския съюз. Да, и да станем членове на Европейския съюз. Това беше мисията на новото дясно, което макар и не подкрепено от икономически, нямащо икономически гръб и не изразител на никакви икономически интереси, все пак намери една широка подкрепа, най-големи митинги, знаете, на СДС и всички бяхме обзети от това. Ние искахме това. Това се случи. От там насетне, от 2007 година насетне, загубихме посоката. Дясното няма изражение. То не можа да се преориентира и да тръгне към някаква икономическа формация, ако щете, да обедини, да увлече малкия бизнес. Вие знаете, че по времето на правителството на Костов, който колкото и да е критикува, за мен трябва да се направят така, да бъдем коректни към него, защото аз не споделям всички критики и не съм съгласна с тях, относно касаещи националния, защита на националния интерес, това, че там ние получихме развитие на малкия бизнес. Имаше много гаражчета, ако се спомняте, работещи магазини. Всичко това приключи. Всичко това приключи. Тоест, той е елемент от дясна политика.
Той вървеше в развитието и с мутренската... Да. Не искам, как нали, се казва, мутренското правосъдие. Само го маркирам. Нали, нищо което, не защитавам, но го маркирам. Да. Сега, вие попитахте за евроатлантическите ценности. Много ми е интересно. Значи ДОС няма как да изразява евроатлантически ценности. Но то се оказа единствено. В България много се злоупотребява с този термин. Евроатлантически ценности. Аз искам да запитам, това? Какво съдържание имат в себе си евроатлантическите ценности? Ако ние ги разглеждаме отделно евро, нали, разбиваме думата на две, това е Европа. Но Европа има своите... Тя е такава заради християнските си ценности. Ако тя не беше християнска, нещата в Европа щяха да са както в другия свят, който се стреми да дойде в Европа, но не иска да спазва, нали, ние сме говорили много пъти във вашето студио, правилата и законите на европейците. В същото време иска да ползва всички техни придобивки и цялата технократска база и всичко, което е създадено. Искам да ми кажете колко неща са създадени извън Европа. Говорим технократски. Много малко. Изключително. Изключително малко. Тоест, света почива на много голяма част, не омаловажавам другата част от света и не искам, но една голяма част от създаденото, дори в технократски аспект, е в Европа създадено. Няма какво да се лъжим. Та, мисълта ми е, ако разгледаме, значи, как ДОС се стреми към евроатлантически ценности, когато тя изразява политиката и ще изразява политиката на ислямизация. Тоест, първо тя иска да прокара тоталитарен модел. Модел. Защото самата ислямизация в нейната форма предложена... Да започнем, да, защото това е, между другото, абсолютно нарушаване на Конституцията. Някой... Аз изключително сериозно гледах на отказа на партията да се регистрира. Да. Едно от основанията на първоинстанционния съд, който естествено после демократичния Върховен касационен съд отмахна, беше с заявката как точно ще се бори за демокрацията, как точно ще се бори за свободата на словото и как ще подкрепя ислямските ценности на своите последователи. В един прекрасен момент Върховния касационен съд си затвори очите за тази несправедливост, тъй като щеше да бъде ушким недемократично. И сега ние имаме този феномен в българската политика. И другия феномен, който е абсолютно безспорен, как Движението за права и свободи се превръща не само в патриотарска, ами се превръща и в националистическа партия. Добре, нека да сравним навезните, да сложим тия два хумористични субекта, които се трансформират и като че ли иземват енергията на българските партии. На онези партии, които айде и да са десни, и да са патриотични, и да са центристки, и да са леви, но в един прекрасен момент точно тези два феномена започнаха да акумулират емблематични хора и личности, които олицетворяват спектъра на българския политически живот. На какво е носител това? Дали в края на краищата в нашия вряшко тело в ада наистина сме толкова отчаяни, че не може никой да излезе от казана? Не мисля. По-скоро в 90% от участващите в партиите хора, по моя преценка, са безработни. Пак говорим за този модел. Десен модел. Това са хора, които чакат партията да вземе властта и България се управлява от безработни. Ако някой може да ми каже нещо различно, аз няма да се съглася с него. Ще ги изварим по име. Станише в първата му работа беше министър-председател, тъй че това е много характерно. Катастрофа в държавното управление. За едно държавно управление. Това е абсолютна катастрофа. Първо, защото не искам да се спирам на образователен ценз, това е другата тема и ред други неща. Проблема е, че дори парите, които се дават на партиите за това те да правят програми и да ползват специални знания на хора, които са навън, те не се оползотворяват за това, поради което ние се радваме на състоянието на държавата, такава каквато е. Защото тези хора, влизайки в парламента, почват да работят за себе си. Там няма никакво обществено мислене, никаква обществена нагласа. Така че в този ред на мисли ние виждаме и ние същи лица, които се въртят във всички партии. Номадството не го изключваме, но мисля, че не трябва да отделяме такова голямо внимание на двете етнически партии. Ще ви кажа защо. Правиме страхотна реклама. Страхотна реклама им правим. По телевизия и по радио. Вместо да си направим задължителното гласуване,
Задължителното гласуване и да ги игнорираме. Точно днеска Върховния конституционния съд отмени една поне от възможните активности на задължителното гласуване. Санкцията, която сама по себе си никога не може да бъде приложена след два еднакви мандата и избора, но имаме в навечерието на изборите ли се прави това нещо? Ами прави се поръчково, господин Панков. То е ясно. Това е. Вместо това е да ясно. Се занимаят с другите проблеми на изборния закон и голямото предизвикателство с машинното гласуване, ние се занимаваме с това. Но аз ще се разреша да ви противопоставя една картинка, която ще ви даде яснотата, защо аз съм толкова болезнено настроен към тези две партии, които изразяват и българското, и външното. Колеги, моля, покажете онази картинка с шамиите в армията на Ердоган. Ето, виждате, това вече е факт с указ, обнародван от днес. Имам предвид, това е станало съвсем скоро. Ние вече имаме на портите си, не някъде другаде, не е в далечен Ирак, не е в Сирия, не е в Либия, не е в Египет. На нашите порти създаването на една ислямска армия. Ислямска армия, която тръгва от най-съкровенното. Разбиването на химерата, че турската армия е стожер на светския характер на държавата. Това е доказателството за гаврата на Ердоган, свързана с армията. Благодаря ви, колеги. Ето, това е основното. И ние в този диапазон, в този проблем. Ние сме в НАТО, ние сме в Европа. НАТО каза, че ако нещо се случи с България, подобно на Кипър или така нататък, да се спасяваме поединично. Тук нещо там се шеткат, някакви кораби правят някакви учения, но ако Турция се противопостави с тази ислямска армия, защото това са първите крачки, Европа също не хае по отношение на това какво... Ние сме авангард, ние сме в Европа. Това се случва на нашата граница, на нашата европейска граница. И за да не съм много емоционален, да задам въпрос, за да мога да чуя едно експертно мнение. Как вие виждате защитата на България, на националното, на нашите национални интереси, с тази заплаха? Значи, първо с политическия елит и кризата на личността в политическия елит никак не я виждам. Защото ние това говорим. Да. Говорим за политици, които били десни, ама нали станали и така нататък, които нямат най-важното, нямат мисълта за защита на националния си интерес. Те просто го нямат. Няма как да го създадем. Това, което виждам, ние сме фронтова линия. Това е известно. България става жертва няколко пъти на подобни неща. Зрителите го знаят, защото Тервала спасява Европа от ислямизация. За 680 години България, знаете, 500 години пада под турско робство и така нататък. Това, което трябва да направим, е да създадем армията. Отново. Израел е малка държава, нали виждате какво е. Но там има армия. Там има тяхна армия, те имат задължителна военна служба, те са в сърцето на... Знаете, къде се намира държавата Израел. Тоест, ние трябва да направим държавна политика по националния въпрос. Ние трябва да започнем възпитание на децата. Тая тема много дълго време сме говорили. На подрастващи ние ги обезличихме. Ние се обезличихме като нация. Нищо нямаме ценно, което да съществува в момента. Даже Европа се поставя... Аз лично за себе си поставям под въпрос европейските ценности. Доколко те са съхранени в момента в една Европа, като гледаме Кончита Вурст. Наскоро летях до Виена, ами Кончита Вурст е в... на Austrian Airlines в там списанията във всеки самолет. Интервю пространно с Кончита Врус, гримирана, красива, като вас, брадичка. Това ли е Европа? Това ли е Австрия? Така че ние по този начин не можем да разчитаме само на Атлантическия блок. За защита на собствените си граници. Затова, защото Кипър е пример за това. Но ние сме и под ударите на една друга много сериозна хибридна война. Защото да оставим тази с Русия. Амнести Сорос, колеги, моля, покажете тази картинка с ситуацията, в която ние сме най-ксенофобската нация в Европа.
Ние до такава степен мразим циганите, дискриминираме малцинствата, дискриминираме ето тези пълчища и така нататък, че Амнести ни е поставил, разбира се, това са соросоидни ситуации, в които и нашата медия като цяло, медийната среда ни насажда, че ние сме изверги, които не само в концентрационни лагери да ни пъхат, ами ние нямаме никакво място на европейската сцена. Как коментираме тази ситуация, за която ето тези ценности ни се налагат? Сега, вчера имаше съобщение на Amnesty International, че много от световните лидери били говорили, разбирате ли, против мигрантите и така. Езика на омразата и други такива. Езика на омразата използвали, лукуми, не знам да, с какво. Обтягаме. Ами крайно време е да забраним соруските организации. Това нещо много отдавна си го говорим. Сингапур ги е забранил. Нали знаете? Не само. Русия ги изгони. Да. Орбан ги изгони. В Америка също се задава. В Америка има петиции, знаете ли, към президента, които искат да се отнеме гражданството американското на Сорос. В една съдебна система, в която аз съм работила, така нейното, нейната разруха, той има много причини, ние сме говорили на тая тема, но една от причините беше и финансирането от Америка за България. На съдебната система. И не само на подобно всички програми. Подобно нещо е недопустимо, да. Нали? Защото финансирането означава, нали, знаете, икономическата зависимост ражда и политическа. Така казал е, го и Чърчил, не да. Съм го казала аз. Нали? Това е да. Всеизвестен факт. Като как ти позволяваш една недържавна структура, при това с чужди пари, да финансира твоята съдебна система? Как двата съюза, ушким, нещо като синдикални неща, сдружения, да, да се финансират от една и съща държавна, чужда държавна чужда фундация? Държава, да. Ти прокарваш интересите. Относно ДОСТ, това е партията, създадена от Ердоган в България. Това е моето лично мнение. Аз никого не ангажирам. Това е изцяло... че Корман Исмаилов беше заменен от този заместник министър на военното ни министерство. Нали беше този? Да, Орхан. Да, Орхан, не знам какъв беше там. Ами той беше обвинен като агент на МИД. Повече какво трябва да говорим? Ние какво трябва да дискутираме в това студио, господин Панков? Една партия, създадена от Ердоган, с човек уличен като разузнавач на МИД в България. Странното е, че никой нито го задържа, нито му повдигна обвинение. Нищо не се случи. Просто човека си продължи. Той даже ще прави политическа кариера. Не само той става водач, той да, става това лидер. Е парадокс. Къде са, какво? Имаме ли служби за сигурност? А същевременно се оказа в тази така наречена ревизия, че военното министерство, което ушким няма пари и там нещата са такова, се оказва една голяма тлюпилня на кражби. Да. Там дори има фалшифицирани. Да, фалшифицирани и поръчки. Но аз се задам следния въпрос. Нашата държавна сигурност ли беше най-предателската? От всички държави на Източния блок. Всички тези хора ли бяха най-големите предатели? Защото за мен те са такива. Те са национални предатели. Ама, Каначето, знаете ли какво каза? Айде сега ми извадете агентурното досие на Андрей. На Павел. Извинявам се. Да. Андрей е главният мюфтия Мустафа Хаджи. Да. Той е в кликата. И аз веднага ще напусна редиците на ДОСТ. Ама само, че всичкото това беше бродирано, беше прочистено. Имаме комисия, която го обявила официално за сътрудник на Държавна сигурност. Да. С агентурното си картонче и с всичките други неща. Той е продукт на тази система. Как сега се съчетават тези късане на ризи за агентурната зависимост на московски възпитаници с цялата тази неистова борба да наложат на обществото разрез от дневния ред? Защото ние сме детелина на ръба на оцеляването. Каква дясна политика, когато всичко ни зависи от европейските фондове. А ги спрат, а нашата икономика се е сринала. Няма производство, няма земеделие, няма частен сектор, който да се развива независимо и да не е рекетиран от държава. Хиляда и кусур разрешителни режими. Видяхме какво се случи в Румъния. Там
все пак съдебната система нещо се направи, вкараха редица министри в затвор. Видяхме какво се случи, когато се опитаха да отнемат това на румънския народ, т.е. глътката свобода. Но ние с вас сме си говорили. Там отмениха 120 разрешителни режими, регулаторни режими. И в хазната влязаха 1,3 млрд евро. Да. Сега, господин Панков, ако говорим за економика... Къде да се развива дясното ние можем да се оправим държавата. Да. Аз съм категорична. Аз имам няколко програми направени. Да. Такива, и те са много добри, защото в тях има конкретни законопроекти. 2013 година имаше 1300 регулаторни режима, които не позволяват на хората да работят. Те са увеличени. Имаме администрация изключително раздута. Която се използва за политически цели. Да, която основно се издържа от вас и от мен. И да, за политически цели. Ме аз ще ви кажа, бе, една винетка. Ние, що ви лепим винетки? Е моя въпрос. Път ги печатаме, че ги лепим, че имат отрязък. Това е изключително скъпо. Румъния ще дам за пример. То станахме така, че да я даваме. Там просто винетката не лепиш. Тя е от дата до дата, а не година, седмица фиксирана. Тя се е просто от дата, може да е седмична, но от дата до дата, с час. И ти влизаш в компютъра и просто излизаш на полицейската кола, ако ти нямаш винетка. Много прости неща, но не хабиш хартия. Някой не печели, нали, примерно Цветелина Бориславова, за да изработи винетките на цяла България. И милиарди да ги продава. Да, и милиарди да ги продава. Мисля, че не и на фирма беше. Последно да, да, пишеш. Да. Така че това са неща, които... сега минах с нощи през тунела и Чемишка. Много ли сложно беше да се окачат лампите отстрани? Вървим след събитията. И тя, между другото, защото тези събития това са държавната администрация е абсолютно нехайна. Безотговорна и неработеща. Тя е прекалено раздута. Министерства са пълни с странни така девойки, с вид на фолк диви, които носят някакви папки на едни много хубави обувки, едва вървят в коридорите, но не вършат никаква работа. Всичко това обременява бизнеса в България и развитието му. Ти не можеш да имаш икономика. Бюджета на България се фиксира в основната си част от глоби, данъци и такива неща. Няма производство. Едно земеделие работи, то работи при много стресиращи условия и един туризъм. Всичко това, ако се оправя, аз не знам, защо непрекъснато се говори за инвеститори отвън. Не мога да разбера, заради комисионните ли само го приказвам и денонощно това нещо. Ма защо ти инвестиции... Да, че хубаво, ти си привлича инвестиции отвън, но си оправи вътре. Значи, направи си протекция за местния бизнес. И никой няма да те обвини в нищо. Сега, например, голям шум се вдигна, знаете, за сета. Че та хората са стресирани, нали... Да, така е, Народното събрание може да се произнесе без БСП трупа дивиденти, за което е несъстоятелно за мен, защото техните депутати се гласуваха и гласуваха сета. И това са предизборни трикове. Но една Германия, например, Конституционният съд излезе с решение. 106 депутати да. От френския парламент завеждат дело. Да. Завеждат дело в Европейския съд срещу това нещо. В българския парламент няма да се намеря такива. Аз слушах... но има нещо друго, което е. Никой не обясни къде са проблемите. Не. Къде е колонизационния момент. А къде е момент? Текста на сета? Да, ние къде говорим е за нещо, което никой не го чува. През Европейския парламент гласува, никъде не го публикуваха да може да се види, да се прочете. Макар, на всички езици, както е. Да, както е. Аз за това говорим. Не, ще го намерим, примерно на английски или там на френски приведен. Нямам представа. Нашия приятел Тръмп отмени ТИТ като неизгоден за Америка. Да. Защото той изнася ресурс. Не внася ресурс. За да може да има икономика, той нареди на едрия капитал да не ходи в Мексико или където иде, или в колонията Европа, ами да изгражда работни места в Америка. И между другото спря няколко големи концерна да изнасят своята индустрия извън Америка, защото тя се обезлюдява. Скоро ще ги храни тия хора. Там мексиканци и друга папуча, дето се е народила. Ние същевременно какво правим? Прехвърляме на плещите на отговорността, защото това е същественото. На партии, които хем са етнически, хем са и носители на друга ценностна система. Влязва много турски капитали.
Много турски капитали. Местан обеща, както биволите едно време Доган, да. Сега обеща милиарди, около 6 до 7 милиарда инвестиции, пак външни. Какво ще се случи? Аз искам да ви заведа в Североизточна България. Ще минем в много интересен паралел, може да се направи там, ако тръгнем да, така да пътуваме. Ще ви заведа следват едно след друго село, което е с българско управление. Кмета е българин и преобладаващо население българско. Село, в което българите са прогонени, защото те са прогонвани от управлението, което има. Там се провежда една тенденциозна политика за това. Това на Патриотичната партия ДПС. Да. И там, обаче, селото, което е нали, с турско управление, улиците са, асфалта е лъсна, няма дупка, училищата са направени, детски градини, катерушки. Българското село е зарязано от всякъде. Дупки, тръпища, училище паднало. Страшна работа. Това е страшна работа. А в Тиргълския регион, само ще ви кажа, това е парадокс и той е за прокуратурата. Има 20 000 декара държавна земя, която е заменена с фирми, в които участваше като поставени лица са. Те са известни там. Но за тях стоят примерно Нихат Кабил, бивши заместник министри и т.н. и депутати от... Нихат Кабил, Местни. Който сега е ракетата носител на десния архонт Слави Бинев. Да, защото да. Той му внесе... Така че подобни неща, значи ти си дал, да, вземаш държавата, управлението на държавата. И абсолютно всички сделки, тези сделки са страдат от пороци. Но тъй като няма работеща съдебна система, тя е разковничето към всичко, искам да ме разберат правилно зрителите. Ако тя работи, нещата ще дойдат. Ще почнат да идват на място. В този смисъл никой никого не гони, никой... Няма нищо. Така се стои, нали? Като в... Тихо, като в турски гробища, да се вика. Никой, що там не ходи, знаете, те не посещават така, нали? И нещата са такива. Никой не търси никаква отговорност от никого. Абсолютно за нищо. Сте права, но от Турция... към нашите избиратели, запъплиха SMS-и. Колеги, моля, покажете картинката, с която една наша родолюбива българка илюстрира поредния скандал. В тези SMS-и, които се разменят на братко и сестро, естествено, в същността на това стои ислямското съхранение на същността, на солидарността. Се казва, ние ги четохме тези неща, детелина, малко преди да влезем в студиото, но как си въобразявате ето това нещо, което госпожа Славкова ни направи достояние в Фейсбук и така на цялата българска общественост, за призивите не само да се гласува, но и да се предпочете една Ердоганова партия. За авангарда на българската политика. Сега, аз ще задам... Благодаря ви, колеги. Аз искам да задам един... Кой финансира тази партия? Говорим за SMS. Говорим за посещения в Турция. Говорим за обиколки. Колко струва една кампания? И кой контролира процеса на финансиране на партиите? За да имаме SMS. Те до сега не се бяха да. Явявали. Да. Учредиха нещо в парламента. Те нямат абсолютно никаква субсидия. Нямат субсидия. Кой финансира партията ДОСТ? Публична тайна е, че средствата идват от Ердоган, но... 2012 година ние искахме да бъде променен закон за политическите партии, досежно неговото финансиране. Там, където е предвидено финансиране, искахме то да бъде без ограничения, но при пълна прозрачност и публичност и ревизия. С забрана на партията да участва в избори, ако се финансира отвън, дали и ред други нарушения, които сме ги направили. Никой не се съгласи това да бъде променено. Което означава, че ние по този начин даваме възможност за намеса във вътрешните работи на Република България на чужди държави, трети държави. Но, Детелина, вие знаете, че ние работихме и по един друг законопроект съвместно. Да, който не видя това... бял свет. Не само, то беше една омерта. Да. Не можаха да се съберат в съзнанието си какво в края на краищата се правише. Ставаше дума за забрана и преследване на религиозните общности и участието им в политическия живот и финансирането чрез религиозни общности на политическия живот. А вярвайте ми,
съвсем скоро ще проличи взаимовръзката между агент Павел и агент Андрей, служейки на Ердоган в достигането до ислямски избирател в България. И кому е нужна тази обаче политизация не по уста дясно-ляво-либерално-център, а по уста християни-мюсюлмани? Вие знаете, че наскоро бяха поставили въпроса за евентуален сценарий на Балканския полуостров, който не е много добър и е много застрашаващ. Косовските експерименти продължават и днес. Да, това са външна намеса, териториални претенции, евентуални за бъдеще и ред други неща. Първо в тая, вие започнахте предаването с тази публикация в Турция за партията ДОС, която трябва да отвоюва малцинство. Първо там неверни факти, че 15% е турско население, 15% ни няма турско население в страната. Според последните преброявания, около 8% е въобще мюсулманското население. Като между нали, в това има и българи и мохамедани. Да. И няма какво да се лъжим тук. С това се злоупотребява. Лошото е, че се допусна построяването на толкова джамии в села, където имам един жител. Това е друга тема, която няма смисъл да я говориме. Но това са интересите на чужда държава. Това е. За това става въпрос в момента. Ако тази партия остане в парламента и влезе в парламента и набере какъвто и да било ресурс, ние ще имаме намеса в вътрешната политика още по-силно изразена. Защото тя ще получи... За сега социолозите и дават 0,3. Но при цялата тая кампания, аз мисля, че има такава опасност. Има опасност и при цялото... значи при наличието и на Дианета, на вмешателството от страна на Дианета, тъй като ние нямахме политик, който да е първо съкъла, седето се вика, казано, нали, това е народния израз, да защитава националната сигурност на тая държава, на народа си, идентичността му, и който да бъде куражли, айде така ще го кажа, т.е. да бъде човек на място, след като си в политиката, ти трябва да можеш да правиш политики и да ги устояваш, който да отстрани Дианета. Това, което направиха австрийците. Те ограничиха, знаете, там финансирането от страна на чужди В момента много добре знаете, държави, ние работихме с австрийската група, да, която направи този. Те се радикализираха. Да. Оттам вече се готвят изхвърлянето на около 4000 проповедници в тази малка Австрия, да, където мюсюлманската диаспора е може би около милион. Но в Германия вече има вкаран законопроект, който е още по-радикален и от австрийските, който директно вече говори за насаждане на езика на омразата чрез исляма. И ние пак изоставаме, макар че бяхме авангардни. Ние тук бяхме решили много проблеми. Макар че в края на краищата имаше редица въпроси, които нашия парламент, предишния, който си отиде, не можа дори да открехне като завес. Там се нароиха около 5-6 закона в законопроекта, които бяха заметени под килима. Има нещо обаче, което е по-смущаващо. Че косовския модел, албанския модел, в нашото студио бяхме говорили тук за една балканска пролет, започва това разслояване, етническо и религиозно, да става фактор. Да става фактор, а виждаме, че това разцепление, все пак, нашата конституция, поне в това отношение ни варди, че сме еднонационална държава. Да, ние сме такава. Да, Който да спекулира с цифри и данни, ние сме еднонационална. Как така ще стане, че в българския парламент ще се появи партия, която ще се бори за многонационалност? На тази партия беше отказано, доколкото се спомням, да агитира на майчин език в Европа. Излезе решение. Точно така, да, излезе. Така че тя обжалва и, нали, пред Европейски съд. И не можа да постигне целите си. Проблема е, че в тази партия са хора като Хюсеин Хафъзов, които са решени на всичко. Това е много голям проблем. И които, по мое осмотрение, в качеството ми на професионалист юрист, трябва отдавна да бъдат кандидати за златната решетка. Така го наричаме и в разговорен език. Тоест,
да бъдат прибрани, да носят отговорност за думи, които, знаете, изрекоха в парламента. Това е много големия проблем, който съществува и опасността е много голяма. Просто българския народ трябва да излезе да гласува компактно, въпреки аз много хора срещам, те казват, аз няма да гласувам, аз съм отвратен. Аз също съм отвратена. Аз съм отвратена от това, което виждам, нали? Канарчета, птички. Показват на пазара нямало нищо. Ами, да. Нямало нека кое да гласуваме за нормалните партии, които не са етнически. Които не са етнически партии, които не ни разделят. Нямам нищо против отделните етноси в България. Но ние не можем да се разделяме, защото тези партии, с появата на ДПС, ние въведохме дезинтеграция на българското население на етнически принцип. Това направи появата на ДПС в политическото пространство на страната. Ние нямахме такава дезинтеграция и всички го знаят. Нямаше хора, които да не знаят български език. Аз съм учила с турчета, с цигани, с арменци, с евреи. Говорят перфектен български до ден днешен хората. Нормални са. Поддържаме си приятелските отношения. Аз ходя по техни празници, те идват по мои. ДПС на не... И това е за... искам да ви кажа, че това рефлектира върху по-младите, по-новите, нали, младите хора. Но все пак едно от обвиненията към ДПС, имам предвид от структурите в Турция на бивши изселници и така нататък, на землячески организации и така нататък, че Движението за права и свободи през тези 25 години не е направило нищо. Това е основното в това писмо към агитацията на ДОСТ. Че той е шикалкавело, по някакъв начин е шиканирало проблема със създаването на мюсюлманско малцинство. Вече не говорим за турско. Изцяло се говори за мюсюлманско малцинство. Да, защото което по някакъв начин, по какъв начин обикновения граждан, било то християнин, евреин или мюсюлманин, е ощетен в нашата държава. В европейската, евроатлантическа, ориентирана, пазарно българска държава. И няма общо. Обяснете ми. Всички са равнопоставени и подобно нещо няма. Да. Сега, ако за някой какви има, права, за какви някой повече ще права? Някой териториални претенции да има, защото Ердоган направи няколко изявления и всички ги знаем и те бяха скандални. Сега другия въпрос е, че един министър като Митов си мълча. Момчето пък що да не си мълчи, нали? Като го е страх да извиси глас. Всичкото това снишаване на българския политически елит довежда до изключително агресивни действия, които наблюдаваме в момента. И липсата на правораздаване. Най-вече на прокуратура, която да следи тези процеси и да стои над тях. Защото тя трябва да ги следи, тя трябва всички закони да бъдат еднакви за всички. Значи не може да ние да бъдем обвинявани, че и да бъдем дискриминирани от малцинството в собствената си държава. Това е недопустимо. Сега, за да не се стига до подобни неща, аз мисля, че е крайно време да бъдат взети мерки от политическия елит на страната. Но в тази му конфигурация, която наблюдавам, мисля, че това няма да се случи, господин Попков. Независимо от всичко обаче, българите са тези, българските граждани, всички, които са, няма значение техния етнически происход, които не искат косовски сценарии. Повтарям го, не искат. Голямата част, нека да го кажем и това. Защо? От българските мисиомани, да, те не искат. Не желаят. Те, не искат те отхвърлят това политическо вмешателство в вътрешния мир. Означава, на това че те не трябва да гласуват за тези две партии. Етническите партии в страната. Тези партии трябва да бъдат изолирани от политическия живот. Но има и нещо друго. Да нямат шанс да успеят. Другата партия, която се бори за някакъв десен, пак десно центристско представителство, която си отиде и пак иска да дойде на власт, става дума за следното. Тя пък искаше да даде граждански права на мигрантите. Пак мюсюлмани. Коя партия? ГЕРБ. ГЕРБ? Не. Това е пълна глупост просто. Сега, за моето мнение е, че закона за българското гражданство се нуждае от спешни поправки в тази насока. Вие знаете, че имаме 114 човека или бяха, които са наиздирвани от европейски служби за сигурност. Да, и са натурализирани българско гражданство. Как ще ти ще натурализираш албанец? Това е огромен скандал. Това е абсолютен скандал. Какво значи това? Означава, че тази мързелива администрация... Не по-скоро корумпирана. Корумпирана от българска администрация. И двете. Защото тя работи само ако и се плати. Нали? Иначе ще седиш и ще чакаш. Аз познавам бесарабска действително българка. Жената чака 10 години. Женена в България. Нали? Живееш, родила дете тук.
Можете ли да си го представите? Ще чак ме занимаваха хората, защото 10 години нали, тя чака да получи българско гражданство. Някъде хвърляне там документите и не знам какво се случило. Тази администрация трябва да бъде обуздана с много радикална промяна в закона за българското гражданство. Тоест не отново говорим за политика. Ако, значи отидете и искате да станете австрийски поданик или не дай Боже швейцарски, там е още по-страшно. Вие трябва да говорите швейцарски език. Ама той е бил компилация от немски, английски, не знам, няма значение колко е труден. Вие трябва да говорите този език. Иначе ще ви създадат ограничени права на прибиваване без право на глас и ред други неща, няма да бъдете приравнен на. Ама това не е евроатлантическо, не е демократично. Вие чакате 10 години за това. Няма значение. Така се опазва една нация. Да, шиптери, албанци, издирвани за наркотрафик, изведнъж напениха родословие. На нашите изселници нямам нищо против тях, но те са се заминали от тази държава. Обстоятелствата нямат значение. Всички сме жертви на тоталитарния режим. Защото моя дядо пък е дошъл там, но въз основа на геноцид е прогонен. Не на, дори на тоталитарен режим, а с редовна турска армия е прогонена там. Загубила е всичко и тук са почнали от нулата. Моите уважения към изселниците, но техните внуци да стават български граждани. Правно си. Без да имат абсолютно никаква българска идентичност, без да знаят български език, без да знаят традициите и ценности на това общество. Това е недопустимо. Няма такава държава в Европа. Няма. С подобни възможности. Така че трябва да обуздаем администрацията си. Трябва да се променим закона за българското гражданство. Трябва да се обединим всички тези, които не искаме. Пак казвам, косовски сценарий, защото това е най-страшното, което може да се случи. Никой няма да спечели от това. В момента Косово е, няма да кажа, военна база. Те там са разделени това гробищата, е както това беше по времето на възродителния процес. Ако някой иска да християнските и мисиоманските гробища са разделени с бодрилател, както и блоковете. Аз не желая да живея. И познавам много мисиомани, приятели, които не желаят да живеят по този начин. Значи, аз смятам, че ние трябва да се обединим и трябва да игнорираме етническите партии. Значи, господин Местан, този приказливец прекрасен, нали? Той е много добър приказливец, аз не съм чула нищо смислено от него. Той се разграничава от ДПС. Защо? Нали, беше 3 години председател на ДПС. Той беше верен. Да. Режеше си вените. Какви са неговите, какви са неговите, неговото имущество, което той натрупа, бидейки в ДПС? Защото се говори за над 10 къщи, централи в Пещера, електроцентрали и не знам още какви неща, които той контролира. Облагодетелства се доста. Аз искам да попитам българските граждани от турски происход, които възнамеряват да гласуват за господин Местан. Той по ще диктовка? Той ще дели ли с тях парите, които получава? А има и още нещо, което е. Българският парламент не забрани гласуването в Турция, въпреки че там има извънреден режим. Какво означава ти това, българските секции, които са открити, да се пазат от армията на тази вече ислямизирана армия? Означава зависимости на българския парламент и зависимости на българската политика. Къде се провеждат избори държава? Под формата на извънредно положение? Да. Защото там е извънредно положение. Там се управлява държавата с укази и с декрети. Не, това е гражданска война. Това е другия момент. Това е другия момент. Какво правим? Не провеждаме избори. Да. С население, което е зависимо и е подвластно. Да. И което не може да гъкне и да хъкне по темата. Различна от това. Или ще бъде обявен за гюленис, или ще бъде за враг на народа. Ами, аз мисля, че ако... така, моите предвиждания са, че каквото и правителство да имаме сега въз основа на изборите на 26 март, то няма да просъществува дълго за жалост. Което означава липса на стабилност в нашата държава. Това мисля аз, че ще се случи. А когато нямаш стабилност в държавата, пък е невъзможно вземането на каквито и да било решение. Които да решават проблемите на българското население, на българските граждани. И това ще бъде много зле, защото ние имаме наболели проблеми за решаване, свързани с националната сигурност на страната. Най-лошото е да няма правителство. Това е наистина много лошо. Това е много лошо. И да няма работещ парламент на вечерието на българите, европейското ни председателство. Призовавам ги да гласуват, нали, игнорирайки етническите партии. А ако дойде правителство, което
гласува решения, които са против националната сигурност, призовавам да излезем като румънците. Но не платени. Да. Ли разбирате? Ето това е, аз мисля, че един оптимистичен завършък. Да браним своите граждански интереси, да защитаваме националния си идентитет, да зависим от интересите на българската нация и да не късаме българската нация на парчета, етнически групи и най-вече на хибридните войни, които водат чужди държави на наша територия. Благодаря ви, че бяхте с нас в този четвъртък. Ще се радвам да се видим следващия път с интересни теми, които вече няма да засягат политическия дебат на започващите предизборни кампании.